Събрахме се, за да изкажем недоволството си към социалната политика по-точно, защото злоупотребяват или по-точно ни подхвърлят едни такива трохи като личен асистент. Ние сме родители, ние сме професия родител, ние 24 часа отглеждаме тия деца. Ако ние решим да работим, да имаме някакви средства да плащаме на децата ни, да някой да ги отглежда, или ако евентуално нямам това като възможност да работя, тъй като детето ми е с тежко увреждане, да получавам адекватни средства. Не всяка година или всеки месец да сме наредени по опашки по институции, да кандидатстваме за лични асистенти, да треперим ще бъдем ли одобрени или няма. И общо взето на този ред исканията не са такива. Искам да кажа стоп на унижението, което ни кара да кандидатстваме за тези програми. Ние сме родители, не сме хора, които се грижим по 2-3 часа за децата си, а 24 часа. Искаме да имаме нормални доходи, за да можем да се грижим. Аз съм безработна, аз не съм и личен асистент, аз нямам право, защото прага на дохода не е качан от години, има праг на доход и моя съпруг взима някаква заплата, която не е никак голяма, и тези доходи, понеже не отговаряме на критериите, нямам право да бъда личен асистент. Диагнозата му е поставена като беше на 3 годинки и детето ми е така от една ваксина, която е установена и доказана, правили сме изследвания в Германия и така. От тук нататък започва една борба, ходене по мъките, търсене на центрове за обучение. Държавата разполага, в нашия град имаме такъв дневен център, но услугите, които се предлагат, са много малко пъти в седмицата и сме принудени да ходим на частни услуги, като частен логопед, като в момента вече от 8 години ходим на частен логопед, заплащаме огромна сума на месец. Правим му все с масажи, от които се подобрява. Той е невербален, не говори. Не може да комуникира с децата. Ходим в нормално училище, понеже пред него е отхвърлено помощно училище, защото той мисълта му изпреварва говора. Много бързо запаметява и каквото види го прави. И сме в нормално училище в Стефан Караджа и аз стоя с него на чина. И аз в момента не мога да работя, защото трябва да бъда максимално полезна на детето си и трябва да се грижа за него. В смисъл, там стоя с него. Какво искате от държавата? Но от държавата искам да получавам по-голямо заплащане като личен асистент и изобщо да няма такава. В момента получавам 200 лева за 5 часа. Да се гледам детето, което не може да ми покрие част от логопеда. Да не говорим за другите, а няма държавен логопед, който да работи всеки ден с детето.